А сега за новия живот, за старите аудиокасети. Студенти ще променят неприветливите подлези в София, а за целта се нуждаят от нашите стари касети и дискове. Спомняте ли си това? Вече има далеч по-модерен начин да върнем любимата си песен от начало, но има и шанс за нов живот на старите касети. Първия, който се е разделил със своите спомени от детството в името на каузата, е Митко. Едва на 23, но познава 3 поколения аудионосители. Затова раздялата с тях не е лесна. Детски приказки, които като малък много си обичах. За лебедите там или за какво. Някакви бледи спомени детски, които много си ги обичах да си ги слушам. Така дава пример на още хора и вече студентите са събрали около 300 диска, 100 касети и 25 плочи. Това нещо продължава да живота си по някакъв начин. Така след няколко седмици касетите, дисковете и плочите ще намерят нова, по-полезна роля – да вдъхновяват и разкрасяват в един подлез близо до Плиска на Цариградско шосе, съвсем близо до музикално училище и с подходяща акустика. Минавайки от тук, точно на тази ниша, беше застанал един музикант с саксофон и оттам просто ни дойде на ум, трябва да го направим музикален подлез. Студентите са спечелили конкурс и финансовата част от проекта им ще бъде покрита от Фонда за иновации в културата. Условието на общината – да използват само материали, които няма да увредят стените и настилките. Някакъв вид монтажно лепило около рамката. Както имаме тук оставени отпреди, на облицовката има оставени преди отвори, които може да се използва за закрепване с дюбели. Обещават да запазят артистичните графити и вярват, че труда им ще бъде пазен от хората, които ежедневно минават от тук. Човек трябва да го почувства като свой, за да може да го пази. Представят си подлеза като място за импровизирана сцена, а хората, които ще я покорят – уличните музиканти. Но им трябват още касети, дискове и плочи. Затова от понеделник в някои от университетите ще поставят специални кутии. А ако съберат повече от нужните, със сигурност ще им намерят място в следващия си проект. За новините на Нова, Марина Стоименова.